Здравейте, приятели! Днеска сутринта беше студено, още е студено, минус 4 градуса го дават. И продължаваме в село Глугинка. Днеска най-вероятно ще излезе водата. Ще покажем утре колко вода има, каква има. Може и днеска да покажем, зависи по кое време ще излезе. И искам да кажа, значи, на хората, които сме обещали ще изкопаем, просто ще трябва да изчакат, защото сега го дават и валежи, и замръзки. Ще изкопаем кладенците, просто ще трябва малко да изчакат. Защото няма като вали дъжд или като е голям минус, няма как да работим. Трябва да е поне 14 градуса, за да може да се работи с помпите, с водата. Това исках да кажа, де. Утре ще направим друг клип, когато излезе водата.